Здравейте, вие сте с студио КНСБ. В нашата рубрика Гласът на експерта разговаряме отново с Величка Микова, национален секретар на КНСБ. Вили, здравей отново в това студио и с новите микрофони. Здравей, здравей. Много интересно с тези нови микрофони. Да видим дано сега звука да е по-добре. Аз пък бързам да отправя покана към всички, които ни гледат и ни слушат, да дадат един лайк на това видео, да последват страницата на КНСБ в Facebook, да следят YouTube канал и разбира се в TikTok канал, където могат да се информират за своите права, задължения и въобще всичко, което правим ние в КНСБ като политики, експертни и всичко останало. Така, добре, аз споменах гласът на експерта. Една тема се оговорихме с теб да я изчерпиме днес доколкото можем, а именно обезщетенията при прекратяване на трудовия договор и по-конкретно обезщетението при пенсиониране. Когато човек вече е придобил право на пенсия. Много е горещ въпроса винаги. Колко заплати ще получа? 5 ли, 2 ли, 6 ли, 8 ли, 12? Нека да изясним сега ситуацията с това. Къде може да се намери законодателството и какви всъщност са условията? Аз ще започна от там, че действително когато се прекратява трудовия договор, всеки работник и служител получава право на един или друг вид обезщетение. Някои работници и служители получават право на обезщетение за неспазен срок на предизвестие, защото са били освободени поради неспазено предизвестие. В смисъл, работодателят е трябвало да отправи към тях предизвестие, но не е спазил, да речем, едномесечния срок, в който те трябва да отработят предизвестието, и затова при прекратяване предсрочно, при неотработен срок на предизвестие, така нареченото неспазен срок на предизвестие, се дължи обезщетение на работника и служителя. И то е в размер на заплата, на срока, на възнаграждението, което е за срока на предизвестието. Сега, например, ще кажа, че ако лицето работи на срочен трудов договор и му се прекратява, срокът на договора му изтича в края на годината, към 31 декември 2025 година, работодателят обаче му дава прекратителна заповед в края на октомври, срокът на предизвестието за срочни договори е 3 месеца или не повече от остатъка на договора, на срока на договор. Това означава, че на този работник и служител трябва да му се даде предизвестие в размер на 2 месеца, т.е. до края на годината остават 2 месеца. И в тези случаи, ако не се спази този срок, работодателят трябва да му заплати 2 работни заплати. 2 брутни работни заплати. Казвам го като въведение. Точно така, само към това въведение, всеки работник или служител е добре да си отвори трудовия договор, който е разписал, и в него, в самия трудов договор може да се намери срокът на предизвестие. Тоест пише срок на предизвестие, дали е оговорен за едната страна, дали е оговорен за двете страни. Еднакъв за двете страни. Значи срокът на предизвестие е еднакъв за двете страни. Това е по силата на Кодекса на труда. Вътре в закон, в договор на дадения работник и служител, ако пише срок на предизвестие 2 месеца, той е както за работника и служителя, ако реши да прекрати с предизвестие, ще трябва да даде предизвестието си 2 месеца предварително, преди датата на прекратяване. Ако си тръгне по-рано, ще трябва работника да плати на работодателя неспазеното предизвестие. Нали, може да е 1 месец да отработи, 1 месец да не отработи. Варират всякакви казуси, затова ние от КНСБ естествено сме насреща да даваме консултации на всеки... Всеки случай е индивидуален. Да. Нали, тук това, което ти изясняваш, са различните хипотези, при които може да се попадне човек. Но всеки да си огледа договора, да види каква е. Срокът е един и същ и за работника и служителя, и за работодателя. В един договор не може да пише срок на предизвестие за работника 1 месец, срок на предизвестие от страна на работодателя към работника 2 месеца. Той е равен и за работника, и за работодателя. Друго важно уточнение, ако няма разписано в индивидуалния трудов договор какъв е срокът на предизвестие, обичайно, т.е. по силата на закона, е 1 месец.
Нали, не се лъжа в... Ами аз ще кажа, че това е един основен реквизит, който трябва задължително да се вписва в индивидуалния трудов договор. Това е част от съдържанието на индивидуалния трудов договор, който е описано в член 66 от Кодекса на труда. Т.е. всеки работник и служител трябва в договор си да има срок на предизвестие. Така че, ако обаче някъде има колебание, има разминаване, разбира се, тогава се обръщаме към Кодекса на труда, в който ние ще видим, че ако е безсрочен договор, нормалният срок на предизвестие е 30 календарни дни или един месец. А ако е, например, уговорен по-дълъг срок, има възможност да се оговаря и по-дълъг срок, например, за материално отговорните лица, които заемат такава длъжност. Да, при главен счетоводител някъде. Те са с двумесечно, например, домакин също на някое предприятие. Длъжността да е материално отговорна. Тези хора са с двумесечно предизвестие. А защо е по-голямо? Защото същността на работата е такава, че трябва да предадат малко по... Точно така. И да се извърши една ревизия при приемане и предаване. Процесът е просто по-удължен. А какъв е максималният срок на предизвестие? Не може да бъде повече от 3 месеца. Значи при някои хипотези на прекратяване с колективен трудов договор може да се оговори срок на предизвестие до 3 месеца и това са хипотезите, при които се прекратява трудовия договор поради намален обем на работа или пък при съкращаване на щат. В някои колективни трудови договори, например в сферата на образованието, има договорени по-дълги размери на предизвестието, на срока на предизвестието при прекратяване на тези основания. Предполагам и в други в други отрасли, също в колективните трудови договори са се възползвали от тази хипотеза. Много често сме попадали в такава хипотеза, когато сме договаряли по-дълго обезщетение, Божечко, по-дълъг срок на обезщетение в колективни трудови договори с една единствена цел. За да може, ако работодателят иска ако работодателят следва да прекратява трудовото правоотношение, човекът да има повече време, за да може да се ориентира, да потърси следваща работа, психологически да се подготви, така че понякога и по-дългия срок е по-добър за работника или служителя, но понякога пък, ако искаш от днес за утре да прескочиш от една друга работа, нали, отново трябва да спазиш съответния срок, но пък когато сте в добри взаимоотношения с работодателя, винаги по взаимно съгласие е начин да се разделят. Но когато е по взаимно съгласие, там отпада това обезщетение. Точно, защото нашата тема, сега, която разглеждаме, и аз стартирах с обезщетенията за предизвестие, всъщност тези обезщетения за предизвестие се дължат на основание член 222 от Кодекса на труда, алинея и 220. Така че, нали, хората, когато решат, могат да поглеждат все пак и в закона, ако не пък ще се консултират, но обезщетенията все пак имат финансово измерение. Това е важното, защото когато говорим за обезщетения, тези обезщетения се дължат и се изчисляват на основание брутното трудово възнаграждение, което работника и служителя е получил преди месеца, преди да настъпи основанието за прекратяване на трудовия договор. Тоест, на тази основа се изчисляват. На тази основа се изчислява. Ако не може да се намери месец, в който, например, лицето е ползвало отпуск по болест или е било в платен годишен отпуск, тогава не е получавало трудово възнаграждение, е получавало или обезщетение за болест, или е получавало възнаграждение за отпуск. В този случай обезщетението се изчислява, като се приложи един текст от наредбата за структурата и организацията на работната заплата. Този текст е член 17 и в него се търси, заложено е така, че се търси месеца, в който има отработен месец с получено брутно трудово възнаграждение. То е заплата. Много важно уточнение, за да не стават различия и хората да имат едни очаквания от месеца, който са работили, пък болнични, пък отпуски. Да, по някой път някои хора са по 6 месеца в отпуск по болест, след това се налага прекратяване, дължат се обезщетения и трябва да се намери базата за изчисляване, точната база за изчисляване на тези обезщетения, въз основа на които ще получат, нали. А също така да кажа, че и когато се изплащат обезщетенията на някои обезщетения се дължи данък общ доход.
а някои са освободени от такъв данък. Някои обезщетения се внасят осигуровки, в други не се внасят такива осигуровки. Повечето не се внасят осигуровки, разбира се, в Националния осигурителен институт. Да, и това е важно. Но сега, ако искате да споделят тази така интересна тема, свързана с обезщетението за пенсиониране. Точно, гореща винаги тема. Да, защото много лица при придобиване право на пенсия за осигурителен стаж и възраст могат да прекратят своето трудово правоотношение. Може да го прекрати работодателя, може те сами да поискат да им се прекрати и да излезнат в заслужен пенсионен отдих, ако мога да го кажа. Това, което казваш е важно, защото много често се случва така в някоя фирма. Той е пенсионер, защо го държат на работа? Трябва да се знае, че нали, това, че си придобил право на пенсия или си упражнил право съответно на пенсия, това не е основание за прекратяване на трудовия ти договор и можеш да работиш. Няма никакви пречки и причини, ако си трудоспособен и работодател има нужда съответно от теб, да продължаваш да работиш. Нали, това да е ясно. Защото... Повечето работници мисля, че знаят, че могат дори когато придобият право на пенсия да подадат заявление за отпускане на пенсия от Националния осигурителен институт, без дори да си прекратяват трудовото правоотношение там, където работят. Да, защото преди години трябваше да се прекрати, за да се подадат документите. От доста години няма такова изискване. Т.е. ти може да продължиш да си на трудово правоотношение, но там човешки ресурси да ти изготвят документите, да се подаде заявлението и ти да си продължиш да получиш експертно решение. Кога тази промяна, защото имаше... повече от 10 години. Да, защото преди в старите книги, които така сме чели, казва, че трябва да прекратиш трудовото правоотношение, за да упражниш правото. Сега обаче е добре. Значи трябва да кажем също, че и двете права, правото на пенсия и правото на труд са две основни конституционни права, които едното не трябва да пречи на другото. Тоест, когато сме придобили право на пенсия за осигурителен стаж и възраст, никой не ни лишава от правото ни до труд по Конституция. В някои държави, тук ще отворя една скоба, разбира се, нещата са уредени по такъв начин, че когато придобиеш право на пенсия, трябва да си или пенсионер, или работник и служител, но не и двете. Да. Защото знаем, че по този начин така айде да не кажа, но на пазара на труда в някои случаи лицата, които вече са в заслужена пенсия, продължават да вземат работни места, които пък могат да се вземат от работоспособни. Да, това е друга тема, която може да обсъждаме допълнително, защото в някои сфери има нужда от допълнителни кадри. Но ние трябва да си го кажем, че колкото повече заети на пазара на труда, толкова по-добре, включително и лица с придобито право на пенсия, толкова по-добре за точно така. Държавния въпрос бюджет. Веднага. За да получиш обезщетението при пенсиониране, трябва ли вече да съм го упражнил правото и трябва ли да съм прекратил трудовия си договор? Аз нека да започна с условията за придобиване на това право на обезщетение. Първо да кажем, че на основание член 222 алинея 3 от Кодекса на труда, всеки работник и служител при прекратяване на трудовото си правоотношение, който е придобил право на пенсия за осигурителен стаж и възраст, независимо на какво основание му се прекратява договора, това означава, че може и по взаимно съгласие, може и от страна на работодателя с предизвестие, може и от дисциплинарно независимо случай, на какво основание, щом е придобил право на пенсия към момента на прекратяването. Без значение дали го упражнил или придобил? Да, без значение. Трябва да го е придобил. Да. И ако работодателят не знае придобил ли го е, може да потърси информация от Националния осигурителен институт. Закона му позволява да получи така информация. Но обичайно работодателите знаят, когато работниците и служителите, работещи при тях, кога придобиват право на пенсия за осигурителен стаж и възраст. Лицето трябва да е придобило по основанията, които са в Кодекса за социално осигуряване, право на пенсия за осигурителен стаж и възраст. Тази общата пенсия за осигурителен стаж и възраст, която е по член 68 от Кодекса за социално осигуряване.
И ако е придобил, в момента му се прекрати трудовия, нали, налага се някакво прекратяване на трудовия му договор, било той за това да излезе в пенсия, на това лице ще му се заплати обезщетение. Трябва работодателят задължително да му изплати обезщетение. И тук идва момента... Тук идва сега въпроса. Да. Защо на едни се плащат 2 заплати, на други 6, на други 8, да. 10, 12? Защо? Ами на едните се заплащат 2 заплати, на всеки ще се изплатят 2 заплати, ако има стаж при този работодател, последния при когото се прекратява, по-малко от 10 години. На всеки работник и служител, който е работил при последния работодател по-малко от 10 години и е придобил право на пенсия за осигурителен стаж и възраст, към момента на прекратяването задължително трябва да му се начисли обезщетение не по-малко от 2 заплати. Да. Но работници и служители, които са членове на синдикални организации, които, например, тези синдикални организации са сключили колективни трудови договори и към тях в тези колективни трудови договори са договорили по-висок размер на това обезщетение. В колективен трудов договор могат да се договарят по-високи и там, където са договорени, съответно? Може да бъде повече от 2 заплати. Може да бъде и повече от 6 заплати, защото сега кой има право пък на тези 6 заплати, за които всеки работник и служител така очаква, когато настъпва момента за пенсиониране, ако е работил по-продължително при последния работодател, бил е лоялен към този работодател, има повече от 10 години стаж или най-малко 10 години стаж. През последните 20 години обаче ще кажа, през последните 20 години стаж, общ стаж, има 10 години при този работодател, при когото му се прекратява трудовия договор, последния, тогава той ще получи не по-малко от 6 заплати. Сега нека го онагледиме, за да стане ясно, защото не на всеки ще стане ясно. Не то достатъчно ясно. Въпросът е да направим онагледяване с максимално полезни, разбира се. Да, например, един работник и служител започнал работа преди 25 години, работил в началото си, ще вземе, за пример, някакво предприятие в, да речем, обществения сектор. Работил е там дълго, работил 5 години. След това са настъпили някакви преобразувания, наложил му се да излезе от, в смисъл бил е освободен, някъде около година е бил, да речем, на бюрото по труда регистриран, след това работил при друг работодател 1-2 години, но да кажем, преди 15 на години започва работа отново при същия работодател, при който е бил освободен, или айде преди 7 години, да речем, започва при същия работодател. Ако е имал в началото 3 години при този работодател и сега в края на кариерата си има към 7 години при същия този работодател, независимо от прекъсванията в 20 годишен период. В рамките на тези 20 години, които законът независимо говори. Къде е бил, дали е бил при други работодатели, дали е бил регистриран като безработен, дали си е стоял в къщи. Що ме направил в последните 20 години работа при този работодател в началото, да кажем 3 и в последните 7 години само при този работодател е работил, общо се събират 10 и той в рамките на тези 20 години има 10 години стаж при последния работодател. Тогава той има право на не по-малко от 6 брутни работни заплати. Тук. И ако е договорено в колективен трудов договор повече, получава съответно толкова, колкото е договорено в колективен трудов договор, който изключва между синдикатите и работодателя съответно. Точно така. И нека кажа, че все пак да сме прецизни, закона казва да е работил при същия работодател или в същата група предприятия 10 години от трудовия си стаж през последните 20 години. Значи, тук има едно пояснение за група предприятия. Група предприятия, това са търговски дружества, като има и дефиниция в Кодекса на труда, какво се разбира под група предприятия, и тази дефиниция е дадена в точка 2
на параграф 1 от допълнителните разпоредби на Кодекса на труда, но все пак я споменавам. Точно защото... така, нека бъдем пунктуални, за да могат хората, когато имат необходимост, да знаят в правната материя къде да се ориентират в Кодекса на труда, кой параграф, кой член, така че да могат да го прочетат. А разбира се, ако не могат да се ориентират за нещата, които казваме, КНСБ в своите региони с своите експерти и юристи, разбира се, сме на разположение да помагаме на всеки, който има нужда от по-детална и специфична информация относно въпросите както на пенсионирането, така и на всичко свързано с трудовото право и въобще времето преди, по време и след работа. И още една скоба ще отворим, че има специален закон специално за педагогическите специалисти, който всъщност се явява специален и спрямо Кодекса на труда. Да. Закона за предучилищното и училищно образование всъщност въвежда също обезщетение, подобно на това, което е по член 222 алинея 3, за педагогическите специалисти, които са работили повече от 10 години, са заемали длъжност на педагогически специалист в държавна и общинска институция, като размера на обезщетението е 10 работни заплати. Това е минимума. Да. Когато към този закон трябва да се гледа и съответно колективният трудов договор за системата на образованието, отрасловия колективен трудов договор, където вече пък по категории педагогически и непедагогически специалисти също има договорен увеличен размер на обезщетението по член 222 алинея 3. Като там има 11 заплати, има 8 заплати за непедагогически и така нататък. Точно така, в колективния трудов договор са оговорени, всеки работещ в сферата на образование, синдикален член знае за какво става. Аз споменах сферата на образованието, защото специалният закон там казва закона за училищното предучилищно образование и отрасловия договор за училищно предучилищно образование, но нека да кажем, че в повечето колективни трудови договори, където имаме отраслови колективни трудови договори, а и по колективните трудови договори по предприятия, обезщетението по член 222 алинея 3 обичайно се договаря в по-голям размер. Така че работник и служители, ако е синдикален член и се ползва от клаузите на колективния трудов договор, може да получи повече от минималните 6 или 2 заплати, които са така заложени в Кодекса на труда. Всъщност 6 заплати са максимални по Кодекс на труда, но с колективен трудов договор, дори и с индивидуален договор могат да са... Хубаво е да го повтаряме това нещо, за да се знае. Вили, последен въпрос по темата. Много често в практиката имаме съответни въпроси, че някой, който работи на 2 места, и когато на едното място се прекратил работата и получил обезщетението, казва и има очаквания човека, че на другото място, когато прекрати работата, питат, получавам и там съответно обезщетение. Нека сега да кажа за това обезщетение, което коментираме до този момент. Основното нещо за него е, че то се дължи само веднъж. И се дължи само там, където лицето е направило повече от 10 години. По основния трудов договор. При работодателя, по основния трудов договор. Основният трудов договор е този, който е сключен първи по време. Това също трябва да се знае, независимо на какво работно време, но е този, който първи по време, в смисъл трябва да се види в така. При този работодател човекът трябва да отговаря на условията, които вече споменахме, да не ги повтарям, но обезщетението се изплаща само веднъж и както вече коментирахме тук в това студио, с новия единен електронен трудов запис и регистъра на заетостта, работодателят, който изплаща обезщетението, вписва кога е изплатено това обезщетение. Така че другият работодател, който има право на достъп до информацията за изплатените обезщетения на работника и служителя, не трябва да изплаща такова обезщетение. То се дължи веднъж в живота и от работодателя, при когото са изпълнени условията на закона. Вили, много ти благодаря за този прецизен експертен, тази прецизна експертна информация по тази гореща тема.
Може ли от сега да си заплюя две теми с теб за следващи записи? Първата е обезщетението при прекратяване на трудово правоотношение по инициатива на работодателя. Това е важен въпрос, който по-рядко коментираме, но искам с теб да го изкоментирам в следващата запис. И понеже идва края на годината, ми се ще да направим тема с теб относно прехвърлянето на отпуската от настоящата година за следващата година. Какво трябва да знаят хората, ако съгласно още сега да си ги маркираме тези теми следващите записи. Може, включително и да поговорим и за обезщетението при прекратяване на трудовия договор, което се дължи за неползван отпуск, също може. С удоволствие. Когато говорим за прехвърлянето на отпуск, трябва да... Идеално. Добре, нещо, ако считаш за важно, преди да приключим, да кажеш допълнително по темата? Това, което е важно, че работниците и служителите трябва да знаят, че обезщетенията се изплащат веднага към месеца след като е било прекратено трудовото правоотношение. Тоест, те трябва да бъдат оформени обезщетенията, вписани в техните заповеди за прекратяване, но изплащането се дължи към момента следващ месеца, в който е настъпило прекратяването на трудовото правоотношение. Ако бъде изплатено едно обезщетение в срока, в който е предвиден по закон, т.е. към прекратяването на трудовия договор, може работник и служител да го търси по съдебен ред в рамките на 3 години. А вие не в рамките на 3 години, а още сега дайте един лайк на това видео, последвайте YouTube канала ни, последвайте Facebook страницата на КНСБ и разбира се TikTok канал, където ще се информирате за вашите трудови права. Благодаря ви, до скоро!